Пенев, като че ли най-хубавото в този мач са трите точки за Черноморец, които завършва есения дял. Започнахте с победа, приключихте с победа и държите дистанция от лидера. Да, започнахме с победа, завършваме с победа, но въпросът е, че по средата малко го закъсахме, но надявам се, че както и сезонът свърши, един много тежък сезон за нас, който по една или друга причина не можахме да достигнем максималното, което очаквахме и което искахме. Но затова има и втори сезон поправителен. Надявам се с точните попълнения нещата да се коригират. Генералната ви оценка за представянето на Черноморецът? Генералната е средна. Даже бих казал между слаба и средна, ако има такава. Защото мога да се обоснова с две думи. Не можахме да победим двата последни отбора. А третия, най-слаб, едва го... Не искам да ги обиждам, но Карнобат в момента са на последно място. А Карнобат ги бием с 2-1. Трудно. Като че ли трудно се настройвате в такива двубои срещу Пашкари? Вижте, ние идваме от загуба от Свиленград, която беше много болезнена. Идваме от наистина едно разколебание, което имахме през целия сезон. Момчета отделно се натовариха психически много, защото очакванията са много големи. Но не може да постигнем това, което искаме. Черноморец е голям клуб и който и да дойде да играе, трябва да се съобразява с това, защото тук трябва да имаш друг менталитет. Едно е да играеш в Несебър и в Созопол и в който и да са отборите, които са там напрежението едно, в нашия клуб е съвсем различно. Така че ще търсим нужните футболисти с характер, който... Шеф, казахте менталитет, ако вие не можете да им го предадете с толкова мачове в Англия, капитан на английски отбори, виждате ли надежда и че може все пак този менталитет, за който говорите, да го придобият и футболистите? Оказва се, че е много трудно да го постигнем и да работим в тая насока. Затова трябва вече да селектираме не само по качества футболни, ами трябва да видим и характерите и трябва да сме сигурни, че който дойде тук с зъби и ногти ще покаже максималното. Менталитета също се гърди и с победите. Ние като падаме от последния, няма как да го гърдим върху това нещо. Загубихте обаче основните битки през есента с отборите от призовата тройка. Тук от Созопол на стадиона в Бургас, равенство срещу Марица и от Загорец, а без да се печели срещу точно тези три отбора през пролета, няма как да се получат нещата. Да, ако така както го казвате, е така наистина, но ако бяхме си били последния няколко пъти, които щяхме да сме на равни точки с Созопол в момента. Така че има го и момента, в който и да не биеш лидерите, пак може да си първи. Но за до година няма да... Този момент не може да го има. Ако искаме да спечелим повече точки от останалите, трябва да побеждаваме и тези отбори, които ви ги казахте. Тази връзка да очакваме ли по-солидна селекция като бройка и като качество? Аз си мислих, че направих тази година точната селекция, но се оказа, че явно не е точната селекция. Ще се опитваме, ще търсим и надяваме се, че ще намерим нужните футболисти. Надявам се. Целта остава въпреки разликата от първия? Целта се има постоянно, че едно момент е голям отбор и винаги ще ги има. Дори да влезе в Б група, целта пак ще е А група. Така че въпросът е, че футболистите, които идват, трябва да са наясно, че клубът е много голям и тук трябва да имаш и други качества. Защото сега освобождавам примерно 5 човека от нашия отбор, отиват в по-малките отбори и стават лидери там, ама в по-малкия отбор. А разликата е голяма. Тук трябва да станеш лидер, в големия отбор. Трябва да го усъдим. Затова има футболисти, които успяват и затова има футболисти, които не успяват.